вас, господине? Една телешка пържола, картофи соте и чаша червено вино. Как беше всичко? Повече от прекрасно. Сметката, моля. 3 глътки вино, 8 картофа, четвърт пържола. 3 глътки вино? Точно 3. Тук плащате само това, което ползвате. Истински облачни услуги от Облак БГ. Опознай облачните услуги в нашия YouTube канал. Добър ден, какво ще обичате? Сьомга и зелена салата с рукола. Тук получавате всичко веднага. Истински облачни услуги от Облак БГ. Опознай облачните услуги в нашия YouTube канал. Здравейте, с какво мога да бъда полезен? Така, предлагате ли тигрови скариди? Да. А козе сирене? Апсилмон. Трюфели? 7 вида. А гюзлеме? Топло. А гръцка мусака? Разбира се. Тук може да поръчате точно това, което ви трябва. Истински облачни услуги от Облак БГ. Опознай облачните услуги в нашия YouTube канал. Открийте нови възможности с облачните услуги. Облак БГ. Здравейте! Сега ще ви покажем каква е разликата между стандартния хостинг и облачните услуги. В днешно време много компании използват споделен хостинг за IT операциите си, а много от доставчиците претендират, че предлагат облачна услуга. Дали обаче функционалностите им са достатъчни, за да предоставят най-доброто решение за бизнеса? При хостингът липсва автоматизация и вие нямате мигновен контрол върху ресурсите, които използвате. Дори да ви предлагат облачни услуги, най-вероятно това е стандартна хостинг услуга, която заплащате на месец, а цената е обявена на час. В повечето случаи тя се създава ръчно от администратор, което отнема време. С истинските облачни услуги можете да използвате точно толкова ресурси, отколкото се нуждаете, и да намалявате или увеличавате потреблението според нуждите си. Те са напълно автоматизирани и тяхната скалируемост е на практика неограничена. Това ви дава огромна свобода, когато оперирате с различни IT услуги. За разлика от стандартния хостинг, с облачните услуги плащате само за това, което използвате. Усетете истинската разлика на oblak.bg.